Така, здравейте! Днеска ми разрешиха да си купя Fortnite и ще получим всичките тези пащчета. Така, да отидем да купуваме Subscribe. Много искаме тези пащчета, да се надяваме. Само... Добре, то не се вижда всъщност. Само последните 4. 8, 6, 6, и дали ще стане? Мога да се стискам. Чакайте. Yes! Rocket Pass, някакво скинче, ранчка и 1000 V-Bucks, клаймо. Yes! Този пас много го исках. Клаймо. Така, всякакви лего неща. И от Fortnite OG паса пържа скин. Айди! Всичко анлокнахме. Първата страница от Дощуровия имаме. До скоро виждане!